Are ei credit? Credit gol. Ceea ce prea почек на първия матч, ние се вкарва гол, аз съм гледал гол и апарата снима на там. После чакат гаят гол, аз тогава го такова. И Иван Лесев е капитана на отбора на Стеф Еверест. Моля, аплодирайте ги. Четвърти, четвъртфинал. 21-ви турнир по мини футбол. Наричаме си? Не, не, Стивка. В духа на честната игра и уважението към всички спортисти, официални лица и съди, учтиво моля публиката да подкрепя собствения си отбор по честен и спортсменски начин. Благодаря. Да, да, съм му казал да вкара. Добре, хайде, че се добре, хайде. На тебе? Стивка. Аз едновременно и да снимам. За мен точно. Какво? А, петата, той аз го знам, че от едно време си ти си карчи, иска да ти носи фанелката му го страда. Тя му е дай. Ей, там къде бяха ти. Е, браво е! Браво е! Ут! И ето най-бързият гол, най-бързият гол в първенството. Браво е! Номер 8. Номер 8 друг път. Ей, Мин... 9-8! Виж публиката как ги усвирка, чеки, бати. Браво е, Косе! А как ще го усвирка? 49! Пак гледах гола и не видях той. Е, гледайте там, бе! Гол майстора е Мирослав Косев. Пак гледах той и не сванах гола. Браво, браво, Къч! Връщай, Косе, ми теглил, връщай! Браво, браво! Зареди! Четвъртата секунда, до сега Павел Орданов от Чердафон 19-19 срещу отбора на Сантос беше в седмата секунда, сега този гол е в четвъртата, рекорд. Това че е с ним. Браво е. Браво е. Спокойно, само успокойте малко. Браво, браво! Може да рупи да стои за тях вече. Ти се ритат такова публиката за танга. Не, между другото, сега играят много добре тоста. Не, няма. Е, да, няма за коса за тях. Може да са платени на публиката. Връщай, Целия, връщай! Връщай! Дясно и хляво става с човек, бе. Ване, бържи се, ване. Ти влизи на центъра, кой се е по-и тебе има? Ти няма две. Пантев... Ей! Браво, браво, браво! Пантев не може. Бил някъде. Здравей се, къде? Биго, биго, аче, биго! Браво, бе, Артъче! Хората! Че си жив? Асен Пантев е фанги и Цецо фанги. Как бе, Асения, тука бе? Асения Пангия. Тука не сега го видях преди 10 седмица. Преди 10 седмица. Колете там. Ай, месец. Не, тука до тебе, Тухари. Браво, бе, Къч. Дителени му дай да битай. Тръгвай! Кой се тръгне?
Обръщай, обръщай. Браво, Каче. Браво. Обръщай ти там. Гитилиния с Христо. Гитилиния. Дали с него. На центъра. Дублирайте се, ей, дублирайте се тука. Да не минава. Спокойно. Някой за банок. Давай, бе, дай се пътам. Мачо. Браво! Нищо добре, не трябва да тръгне. Хубаво му е да е. Йосеф! Не, не, с него. Внимателно. Не съм дава. Какво се е хвала по мак? Браво, обаче! Какво се ми, Лесен, не стопаш, не бане? Първи фал на Стефи Верес. Бачим. Иване, не се обажда. Лесев, слушай ти вратаря. Косев, гледай го. Браво. Е! Гли, бе! Е, браво. Браво, Крич, браво. Би го, гони го. Е, браво! Е, Джо! Джо, гледай! Става Джо! Хората, ела сега тука! С кой си? По земята не я дигай! Браво, да сега добре! Джо, намери си човек! Внимание, много е бърз! Бате, може, може! Братар! Е, е, тук пъти го е! Браво, браво! Браво! Спокойно! Първа напред, е, първа напред! Давай, Саша, хайде! А те! Втори фал на Стеф Еверис. Е, двама си там, е! Косев! Косев, Сашо, бе! Косев, трима си, е! Въртъч, стил! Тук от далек! Косев, тук от далек! Дай, бържи! Са! Остел, остел! Не, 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 добре. Не, не, добре, добре, добре. Би, би, би! Браво! Пак, е! Аха, тига, бе! Ей, е! Трети фал на Стеф Еверис. Чико, ти добър. Да, да, да. Не скачу чонко се. Чакай, не скачу чонко се. Много бързо е. Косев! Три фала. Да, му няма, няма. Косев! Косев, погледни за обикалята. Сашто, Сашто, Сашто. Внимайте с фаловите малко по-успокойте топката. Отваря е, отваря е! Косев! Браво, дай! Сам, сам! Първи фала танкър и жълт картон за Александър Пеев. Тъй. Номер 9. Чакай, лапто. Джо, спокойно. Връщай! Връщай, Косев, гони го! Дали ви! Браво, е! Браво, сам! Го правиш, бе, Минко! Го правиш, бе! Папка!
А че, той удар без стопка, бе, човек? То той червен, червен, той ще отма. Ма то той без стопка, бе, човек? Е, Минко! Лесев, не се разправи! Лесев! Той удар без стопка, човек, те са почнат. Тъй, да. Той, къде той го гони и говори това, че? Той обръщай, обръщай. Той дари фауни дари, бе. Той фауни дари. Ти остай картона, той фауни дари. Той за какво дари да те фау, бе? Това съм удари горе, бе. Браво, цък, браво. Дай, дай. Дай, дай, играй. Браво, Джо. Браво, браво, браво Джо, събарай ги. По-внимателно, е, по-дише. Е, по е. Добре. Браво, браво. Браво, Джо. Само малко по-спокойно. Джо! Той не стоя, че за картон ми той фауни дали е. Но той даде вантаж, че нямаш къде си. Дай му я, бе. Давай, тръгвай, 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 тръгвай. Давай, давай. Добре, добре. Браво, да ни би! Браво, браво е, кът! Браво е, кът, браво е! Е, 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 Полека! Ко се за тебе? Ще... Полека! Мира, по-близо, Мира! Ей, какво ми е? Дават се на едно-две! Колите си хората, не дейте да го оставяте за гърба! И два, и два, и два! И два! Стига! Тръгай, бе! Ей! Ате, ате, браво! Втори фал на Титангард. Браво, Артъче! Чистия е, чистия е! Не така, не така, не така! Дай, дай, дай! Еее! От тука, Васи е тука! Добре, добре, добре! Лесев, успокой се! Не прях свободен удар. Ей, четири фала, или тото и не? Не е фал, не е фал, не е фал. Ваче, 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 ваче. Ей, тука ляво. Ваче, тука, ваче. Али малко спокойно е. Не, някой трябва да напред да му да тука. Лесе, промо, то умолю. Не, не съм отгулим, бе. Добре. Браво, бе. Не, не. С дога ще го търпят вече, си в срамота вече. От пак удари без стопка. Нали срещу той тренер пада, срещу шести участък миналата година. Бе. Чупи кръст! Ех, ти му избяга. Браво! Браво! Номер 8! Ивайло Илиев, втори гол за вратата на Титангар. Браво, Джо! Браво, машина! Снимайте с полуйте! Браво, Джо, браво! Браво е! Ей, то страхотно ритани му взимах. А, да вече, мани. Хората!